столичния квартал, в нищото, птичките пееха, цветята се вееха, всичко беше добре. Докато не стигнем до този апартамент. Там разрухата и неразбирателството бушуваше, като огън. Какви са тия купешки картофи, бе? Защо се запалиха? Откъде по дяволите ги взе? От магазина за детски играчки. Защо ме питаш? Помогни ми! Моля, как така от магазин за детски играчки? Аре, спирай, бе! Не, пак ти шибания гълъб! Мани се от камерата! Там човек на име Клауди. Не знаеш ли как се готви мусака? Абе, как не знаеш, бе? Клауди, ти си феноменален. Нека да видим откъде всичко започна. Гладен съм. Ми върви, вземи нещо, аз се занимавам с тъпите на страни гащи. Мама, рази ме. Още един път кажи, че те мързи. Добре, а пари? Върви си намери работа. Върви си намери работа. Ми. Какво стиваш, бе? Виждам си брат, нищо не може да се види. Добре. Благодаря. Имате ли домати? Ясно. А картофи? Значи 3 картофа. Ах, какъв прекрасен ден. Накъде си забързал, бе, приятел? Дай пари ти, иначе ще те гръмнем. Няма нужда, все пак всички ще умрем някой ден. Ей, смешка, мокни, иначе... Шшш, приятен ден. И така Клауди се здоби с картофите. Да, знам. Говоря на зрителите! Нещо си това пъти, идиот! Чай беше го пътека, трябва да балата пъти, че идиотчива. Събрали се във Вършец, стоп пчелички за медец. Айде, слушай, мамино анче, тика кой те мама, тика кой те мама, излага, че ти го целя на ръга. Първа вечер как беше, много болеше. Браво! Само така! Това ми отиде в чувствата. И така, стигаме до... как му беше името? Идвам отдалеч. Минавал съм тук-там. Виждал съм няколко неща. Само някои. Някои ми харесаха, други не чак толкова. Но стигнах. 9 месеца, 30 дни, 46 часа, 25 минути и 35 секунди. Най-накрая съм тук. В нищото. Имам предвид квартала нищото. Звучеше по-добре в главата ми. И да, аз съм хамалинът. Докато хамалинът препускаше в нищото, нашите приятели решиха да отидат на море. Оправих си багажа. И аз... Клауди, какво си помъкнал по дяволите? Ами, четка за коса. Тениската ми от баба. Личната ми играчка патенцето. Свърши ли? Да. Понеже нямаха кола, отидоха на стоп. А защо не взехме колата? Не си ли спомниш какво стана с нея? Качвайте се, бедняци! И там се запознаха с Андрей Тютюнев. Яли, пили и се веселили, докато охраната не ги изгони, понеже не са си платили. И така приказката завършва. Помощ! Ти се да не може да те удържи. Пуснете ме! Айде, стига се, Марко, не може да крича да не Знаете ли кой съм?